Здравейте на всички, аз съм Стан, а това тук е Стефи, гаджето му. Всеки път не е нужно го, в смисъл хората знаят, няма да тръгнат да ми се предлагат. Толкова стига се обяснява, да кажем днес какво ще правим, значи хора, кажи. Супер яко ще е видето, защото ще тестваме екзотични плодове, такива, които не сме хапвали да. Досега. Решихме, че това ще е интересно да го направим, защото аз не съм тествал почти нито едно от тези неща, нямам представа какъв вкус имат и се надявам да не се отровя с някои от тези плодове. Ама, що ги продават на пазара, значи... Да, няма да им ядем семките, защото да. Може да са отровни. Да, това няма четах да само. Не трябва да се ядат семките на някой плодове. Да. Вкусен? Да, ще им даваме оценка кой да. Е най-вкусен. Така. И ще се опитаме да ги опишем така за вас. Да започваме с първия, Стефи, какво си ми подбрала. Да, значи първото нещо, което съм ти подготвила е рамбутан. Това се казва рамбутан и прилича на орангутан. Една космата ягода. На мен на друго космато ми прилича, но няма да уточнявам, защото... Така че много ми е интересно да го опитаме и да видим какъв ще е вкуса на рамбутана. Няма да кажеш по-интересно за рамбутана, да. А, рамбутана. Еми, какво да му кажа? Според мен ще е някакво сладко. Аз мислих, че ще трябва да ти от... Оле, какво е това? Вътре има някаква семка. Ще ви опитай го. Хора, значи това е най-странното нещо, което съм виждала. Ние разрязахме плодовете, за да може да виждате после кадри. Има и по-странни от това. Останете до края на видеото. Аз това не мога да отхапя. Изкарай го ден. Да не издеш семката. Да, бе, семката ще изям. Да не съм толкова проста. Да, не спалите. Това е ужасно. Има вкус, има стипца вкус на... От 10 му давам 2. Защото не е толкова гадно, че да повърнеш. Така, сега ти показвам моето първо нещо. Това, което ти приготвих е в тези шушулки и между другото е супер мазно, като го изкараш, казва се физалис, прилича на слива, жълта слива, малка джанка. На малка кайсийка. Не, не. Сладка ли? Да, ми не знам, нямам представа какво е, пробвай ти. Ти по-смело дей, отхъпи го, заръфай, глътни, предъвчи, примляскай, опиши. Значи вътре да. Има някакви малки семечици, хора. Сладко кисело е. Много балансирано. Не е гадно. Това не е никакво лошо между другото. Нещо средно между домат и ананас. Има го доматеното, нали? Като чери домат такова. Заради семечците и ананас. Не мисля, че има нищо общо с домат. По-скоро киселия, леко киселия вкус го прави близък до домата. Точно средно между домат и ананас. На мен ми харесва, аз му давам усмица на това. Хубаво е, дано да не запича. Или другото. Добре, аз почвам сега. Да, това може би ще е най-вкусното от всичко. Готов ли си, защото съм ти подготвила нещо много вкусно? Да, това го знам. Айде, хапвай. Това е манго. Това е манго с много хубав сладък вкус. Mm-hmm. Не дей яш кората, за всеки случай. Много е хубаво. Ти ял ли си манго до сега? Mm-hmm. Аз не съм яла така манго, даже ще си отрежа малко. Ето такъв. Ти замисли от това. За какво? Да го заносваш, после ще си ги изяждаме тези плодове. В смисъл, естествено. Те са доста скъпи. Ние затова го направихме това видео, защото трудно хората си позволят да го купат това нещо, да го тестват. Само ние решихме, че ще го тестваме за вас и ще ви кажем нашето впечатление. Освен това, за какво да давате пари, ако нещо няма да ви хареса? Макар че то вкусът е много относителен. Много хубаво манго. Чудесно. Да, с мангото няма. На това му давам десятка аз. Да ви кажа, че... Най-близко е до това, което ние ядем тук по нашите географски ширини, според мен ще ви хареса. Да, мазахме се. Да се измим. Значи това следващото прилича на мандарина и мисля, че е подобно на мандарина. Казва се кумкуат. И те съветвам да го ядеш с кората. Аз ще пробвам с кората. Така ни казаха на пазара. Била по-сладка от вътрешността. Ето, това има такава твърда кора, като мандарина. Че същата мандарина е това. Вътре е като кашкаво такова. 4. 4 му давам аз. Много кисело това. Не, има си своята сладост. Аз обичам кисели неща, мисля, че глътнах едната костилка. Беби! Тя ще намери начин да излезе. Значи сега Станисел ще опита едно от най-впечатляващите неща, които видях на това пазарче. Питая! Питая. Това се казва драконов плод. Айде, стига се обяснява. И драконов плод казва, че на времето легендите са били такива, когато убиеш дракон, от него излиза едно такова плодче и те го носят на царете, на принцесите. Аз не вярвам, че някакъв плод излиза от корема на огнедишещо животно, митично. Ще го опитам. Прилича ми на киви, честно казвам. Да, има такива черни семчици вътре. Дай да опитам, аз не знам как. Ще дам. Аз не съм опитвала. Добре, айде.
хора, това няма вкус. Леко е сладко. Леко е сладко. Това полезно ли е да се еде? Между другото е супер полезен този плод. Много силен антиоксидант е и се свързва с свободните радикали, който е много добре за превенция срещу редица заболявания. Доктор Койчев, на вашите услуги. Между другото е приятно. Това ще си направя смути от него. Оф, на мен не ми хареса, как го оценяваме. Аз го оценявам на... Това е 8. 8? Да. Ако беше малко по-сладко, ще го гледам. Те хората си го ядат с нещо за мен това няма абсолютно никакъв вкус, така че аз не знам как бих могла да му давам оценка. В смисъл, това киселото е, това киселото предишното ми се струва по-добро, да, отколкото това безвкусното. Еми добре, сега показвам моето следващо, което е... Така, моето следващо нещо е папаята. Тя като я отвориш, семките са много гадни, приличат на някакви животни, които всеки момент са пръкнат червящо от тях. Махат ме ги тези неща. Това Христофор Колумб, този плод го наричал плода на боговете, на ангелите всъщност. Опитай го, на мен прилича на тиква и на пъпеш, нещо средно. Само е... На тиква по-скоро. На пъпеш ми. Не, пъпеша има един сладък вкус, свеж, това е едно приглушено никво. Супер свеж е този вкус. Свеж вкус. Не, киселото, беше по-добре от това. Между другото това очаквах да ми хареса, защото съм пил сокове с папая и бяха... Аз му давам 4, честно казвам. Нали било свежо и питателно? Еми да, обаче нещо ми се губи сладостта. Няма никаква сладост, това е едно никво приглушено бле. Добре, следващото твоето. Да. Следващото, знаеш ли как се казва това? Passion fruit. Passion fruit или иначе казано маракуя. Да, маракуя. А ползвала съм продукти за коса с маракуя, но до сега не съм опитвала вкуса на маракуя. Те е семечки. И вътре има едни семки, да, които са в едни ципи, които това сега не знам трябва ли да се яде или да не се яде. Ами това е, че другото си е чиста кора сега. Мисля, че това се яде. Да. Със семките ли го изяде? Нали не трябваше да даде семки? Не знам, то нищо няма друго за ядене. Не е ли кората, бе? Да, бе, кората ще ям. Я ще сети кората. Не, бе, как ще ядеш кората? Не. Има сладък вкус, бих казала. Един е такъв сладко-кисел вкус. Леко на трапчите, дори на мускус. Но е доста сочно. Определено съм пил сокове това. Схрусках семките. Защо? Не знам. Ще ги сплюя. Но и аз ги плюя. Да. Сега това другото пак е маракуя, само че зелена, което аз съм подготвил. И викам да ги сравним двете. Това е тръпчило. Заповядай. Не ти харесва. Нито едно от двете не ми да, харесва. Да, маракуята само в сокове като я пием е хубава. Може би, защото я подслаждат и е изкуствен някакъв аромат. Бих му дал 2. И аз бих му дала една кръгла двойка. Да. Тя двойката не е кръгла, но все тая. Давай, изненадай ме с нещо, моля ти се, хубаво да кажа. Следващия екзотичен плод се казва тамарил. Стига си го представила, след едно сме на... По телевизията! Да. Значи хора, това е роднина на домата, на червения пипер и чушките. На какво? Базикам се, на домата само. Това наистина има вкус на домат, на сладък домат. Е, това е много гадно. Между другото, това е подходящо за някакви гарнитури и за десерт, ама... Аз не виждам това как някога мога да го ям за десерт. Не, това няма да го ям. Единица му давам на това. Това е много зле. Това не ми хареса. Така, следващото нещо, което е много симпатично и мъничко, аз ще дам, се казва личи. Пили сме сок от личи. Хубаво е, между другото. Прилича на рамбутана, дето ти ми го даде. Да. Я? Оле, това е много такова слузисто. Е, всичките тези плодове са слузисти. Все едно ядете охлюв, някакво такова е. Добре, те казват, че било сочна месеста част с фин вкус. Семената не се ядат на това. Написал съм се го с дебел шрифт. Искам само сокчето да видя само какво е. Ти пък, какво са легавиш? Е така хубаво вкус. Има вкус на парфюм. Страхотно, това дори ужасно. Не мога да му дам. Добре, до сега. Ужасно, обаче сега да виж аз какво съм ти подготвила. Това са едни орехчета, за да ги опиташ. Това са тия твърди обвивки. Нещо. Не, шегувам се, това се казва лонган. Да. Или лонган, или както ще да се произнася. Но супер интересно е коричката. С богат аромат на мухала. Ти набра, ама разобеди дори да го отворя. Може да ми го кажеш след като го отворя. Да. Има една като коричка такава, която се отлепя. Тя да, така трябва да го обелите едно хубаво. Разчопля се, да. Прилича на джаминка, на гумено топче. Оле!
Това е много странно. И най-отвътре има... Не чак толкова зле. Гадно е! А някакъв парфюм! Честно казано, не ми прилича на мухъл аромата. Не съм опитвал нищо такова да го сравна. В интерес на истината, сигурна ли си още, че драконовия плод не ти харесва? Е, така това сега е млад кокос. А има ли стар? Да. Еми има ония, който е с черупката, кафявата, който познаваме. Това всъщност е младия кокос, той е доста по-мек и вътре, освен че има сок, това е пълно със сок. Всъщност това беше доста трудно да го пробиеш. Да, аз използвах така един метод за чук и нож. Това е много опасно, не го пробвайте у вас, защото наистина мога да се порежете. Да. А сока, между другото, на мен много ми харесва. Аз обичам кокосов сок. Добре, това нали на мен си ми го приготвиш и половината го изпи вече. Хубаво е. И искам да го отворя после, да го разцепа и да ще обема кокоса. Ще ти дам 10 точки за украсата. Много е такова. Това е ужасно. Как ще е ужасно? Кокосово млекце. Мляко. На мен ми харесва. Не знам, на мен това изобщо не ми харесва и ми е безвкусно и безлично. Аз ще си го изпия. Роба и ще изроба. Не знам хора, аз никога не съм била почитателка на кокоса и всички кокосови стърготини, неща. Да си кажа, не съм много впечатлен на тези тропически плодове. Да, и аз и май сам си тяхме паричките. Не, трябваше да ги пробваме. Да опитаме нещо различно и според мен се получи доста интересно. Да, напишете ни по-долу в коментарите кой от всичките плодове, които ви показахме, бихте искали да пробвате. Вие направи впечатление или сте пробвали, ви е харесал, не ви е харесал. Абе, споделете какво мислите по темата. Защото е много важно да знаете, че ние сме традиционалисти, обичаме традиционната българска кухня и те екзотични неща много не ни се нравят. Да, но може пък на вас да ви харесат. Напишете ни долу в коментарите, ако се сещате за някакъв екзотичен плод, който наистина е много вкусен, на вас ви е харесал, опитвали сте го, да го опитаме и ние. Да. Иначе като цяло аз бих ви посъветвал да си хапвате тези нещата, които ги имаме тук като плодове и зеленчуци на нашите географски ширини. Да. Ягодите, ябълките, които ми са 10 пъти. Да, 10 пъти по-вкусни от тези неща, честно казано. Надявам се да ви е било интересно. Тук може да се абонирате за канала ми, тук да гледате предишното видео, тук последното видео или видео на Стефи, не знам, ще видя какво ще сложа, като съм на настроение. Тук може да си поръчате втория ми роман Измамен. И това е! Чао хора и до скоро! Ай, чао!